Явно трябва да си кажем някои неща, за да видим какво трябва да се прави от сега нататък. Защото наистина стигнахме дъното, за съжаление. И на хора като мен това нещо им тежи, защото ние сме хора, които работиме тук, мъчиме се всичките условия да създаваме. 7 години съм в това бил на този национален отбор и като помощник треньор и като старши треньор. И мога да кажа, че знам 99% от нещата, които се получават вътре. Няма да влизам в супер подробности, нали, детайли, но искам така да поговорим върху това нещо и да си кажа някое мое мнение. Като човек, който познавам, повтарям пак много добре как стоят нещата вътре в отбора. И защо наистина, както казахте, стигнахме дъното със същия състав? Значи, може да излежа така малко, нали, но ще започнем. Аз мога да започна така от Олимпийските игри, да стигнем до ден днешен. Да, наистина, когато аз поех отбора преди Олимпийските игри, състоянието беше абсолютно същото. Знаете какво беше напускането на Матей Казински, Андрей Жеков и Разправите и така нататък. Успяхме за един месец да се съберем и да направим един отбор, който да повярва в себе си и да изиграе един невероятен шампионат. За съжаление, след като започнахме на другата година нещата, с течение на времето нещата не се получиха. Ако си спомняте всичките Световната лига, не тази, а предната, отбора започна по един супер убедителен начин. Ние излезнахме с самочувствието, с колектива, с желанието, увереността, че наистина сме направили нещо истинско на тази Олимпиада и започнахме много силно. Сигурно си спомняте всичките как започнахме. Бихме Франция, бихме всичко и стигнахме. За съжаление, просто полека-лека нещата започнаха да се... Това, което бехме изградили за този един месец преди Олимпиадата и за Олимпиадата, започнаха нещата малко да се разводняват. И аз винаги съм казвал, не пред официално пред никой, за първи път го казвам, че за мен е този отбор след този подем, той трябваше да печели медали. Но не ги спечелихме. И това нещо започна да дава своето отражение с времето, защото колектива, отношенията, които бехме създали, започнаха да се губят и да се разбиват. А знаете, че за мене най-важното нещо е в един колективен спорт, това е да има отношения и всеки да играе за другия, както го направихме и то се видя, че може да стане. На европейското по същия начин за мене отбора трябваше да спечели също медал. Защото отбора и на Сърбия, и на Италия, и на Световна лига, всички отбори бяха с нови състави. Ние бяхме абсолютно същия. Причините. Просто този, който трябваше да запази отбора и да го сплоти, да продължи да го сплотява, той не успя. Той не успя да направи така, че тези хора да повярват в него, тези хора да си вярват един на друг, а започна полеко разбиването на взаимоотношенията в отбора. И колкото и да реши така звучи, не знам ли, нескромно или както искате го възприемайте, разликата да бъдеш на линията на старши треньор и да стоиш на един метър зад тази линия е много голяма. Тя е един метър, но тя е огромна.
Защото не е само да бъдеш статистик и анализатор, или както го наричате вие, а старши треньора трябва да бъде човек, който да обедини този отбор и той да вярва в него и да го направи така, че той в най-важния момент да бъде във върхова форма. И вече всичко останало. Статистика и анализи са второто нещо. В един колективен спорт. Защото когато имаш колектив, когато си вярват един на друг и има доверие в треньори и състезатели, нещата са вече стават после много по-лесно. Това не се получи и започна да се раз... Да става това, до което стигнахме до Световната лига, където направихме световен рекорд. От 12 мача 11 загуби. И най-лошото, знаете ли кое е? Че никой не излезе да каже наистина каква е реалността. Аз не можех да излезам да кажа какво е. Но ето се го казвам, това е една от нещата, които... Каква е реалността? Нямаше отбора се разби. И то благодарение на старши треньора. Това е истината. Колкото и някои хора тук да говорят и да правиме някакви чуждопоклоннически истории, това е истината. И затова го казах още след това, че за мен най-правилният вариант това е да бъде българин треньор. И стана хубаво, че стана българин. Няма значение, че да кажем, затова искам да си кажем всички тези неща, за да може и той да си направи някакъв извод. И ако продължи нататъка, да не напуска грешките, които допусна. Няма да изпадам точно в подробности защо и как са се получили тези неща, знам абсолютно всичко. Просто го казвам така по-повърхностно, нали, да се знае и да погледнем върху нещата по-реално, а не да пишеме кой какъв бил и как бил направил много за българския волейбол. Съжалявам, този човек не направи нищо за българския волейбол, освен да го срине. Това е истината. Защото ние нужда от статистици и анализатори нямаме. Ние имаме българи. Ние имаме от човек, който да стане на линията и да води отбора и този отбор да вярва в него и да го обича. Естествено, това се надявам така да някои хора да се замислят върху това нещо. Лошото, че до някъде не се промени цялата тая инерция, която беше набрала отбора надолу да върви, не се промени и за световното, ами продължи още по-надолу. И затова пак повтарям, искам да си ги кажем тези неща, за да може след това, който е там, да знае, че това е най-важното нещо. За световното специално ще ви кажа също няколко неща. Първото нещо, това е не можеш да заминеш на световно първенство да освободиш играчи, защото аз това го казах преди няколко дена, че ние нямаме Бразилия, Русия или Полша по 30-40 играчи, ние имаме 15. И не можеш да тръгнеш без двама играчи, които са показали, че могат да играят и са дали и са играли последните години и са помогнали максимално. Ние нямаме толкова голям избор. Да, тези хора може да са имат по-особени характери, може да са по-нестандартни, но точно това е ролята на старши треньора. Да направи така, че тези хора да играят и дадат всичко от себе си. Защото и да не звучи нескромно, аз успях Георги Братоев да го вкарам така, че той даде всичко от себе си. И да изиграе една световна лига, една олимпиада по най-невероятния начин, значи това е изкуството на треньора. Няма идеални. Най-лесно да освободиш някой, който ти е нужен, защото не можеш да се справиш с него. Не.
ще го направиш така, защото той е показал, че може. И ти се решаваш от двама играчи, които за мене можеха да помогнат много на този отбор. Много. Ние не отиваме да играем Махленско, да не отиваме с Тонго Паренство. И ти трябва да използваш абсолютно всеки, който и да е, след като е показал, че може, и така да го използва, че това даде всичко от себе си. Второто нещо. Не можеш да замириш на световно паренство с трима центъра. Това е... Ето, случи се най-лошото. Контузи се един състезател и ние останахме без центрове. Дори Ники Николов да е имал проблеми. Имаш и други центрове, които можеш да вземеш. Има млади момчета, които не са лоши. Но това е немислимо ти да заминеш с трима центъра. Ето, случи се. И какво правиме? Нямаме вариант. Играеме 10 мача, не играеме един мач. Също голяма грешка. Другото нещо, за което така, това, което ми направи впечатление. Да, няма лидер. Но този лидер трябва да го създаде старши треньор. Този лидер. А в този отбор е имал лидер последните 2 години и това беше Тошко Алексиев. Крив прав, той беше лидера. Не знам по какъв начин, знам, но няма да коментирам. Този човек беше така поставен за мене, според мене, че той изгуби своето лидерско место и не можа да направи това, което може да го направи. Това също е голяма грешка. Ти трябва да знаеш, да познаваш състезателите си, за да можеш тези хора да ги използваш максимално. Грешка? Нямаме лидер. Имаме лидер. Ти трябва да го изградиш и да му дъкнеш доверие. Цецо Соколов. Да, наистина, една слаба година. Но според мен на Цецо Соколов не му се дъхна също увереност в този подготвителен период, защото Цецо, според мен, той още е млад, още няма тази психическа устойчивост, но когато му се даде сигурност и увереност и когато той се чувства така, че каквото и да е, той ще бъде и там вече му идва самочувствието, това не беше направено. Той се чувстваше нещо по средата. Ще излезе, ще влезе, няма да играе, ще играе и така нататък. Той е млад състезател и това нещо му влияе на него. Аз го познавам много добре психически. Го представлявам. Другото нещо. За мене е необяснимо, че български отбор поне се е славил с едно нещо. Да има добра атака, добър сервис и не лоша блокада. Това беше световното, в което ние нямахме нито един елемент. И това нещо за мен не може да изчезне така. За мен този отбор не беше физически подготвен. Правилно, защото те не издържаха, а когато един отбор е физически подготвен, той компенсира с физиката си до някъде. Особено нашия отбор компенсира, да кажем, някои елементи, които ни куцат. А ние не можехме да се справим и с най-силните ни елементи, защото ние не се чувствахме физически устойчиви. И като цяло ще кажа, че за мене, като човек, който съм минал през и през Силвано Прандинар, един наистина голям специалист, признавам го, голям треньор, винаги е имало една основна група, на която ти трябва в последните
така, мачове ти да се облегнеш, те хора, ти не можеш да разчиташ на 15 човека, ти можеш да си създадеш една, а това означава, че ти не познаваш играчите. Трябва да създадеш една такова от 8-9 човека, които те ще ти изнесат мача. А тук при нас не се знаеше кой ще играе, кой няма да играе. Ние, пак повтарям, ние нямаме такива 100 играчи. Ние трябва да се събереме определени хора. Другите, които са от такова, може да помогнат нещо, нали? Те си го знаят. Това също дава своето отражение върху отбора. Защото никой не знаеше кога и как ще играе. Това е влияе. Винаги е имало хора, 7-8 човека, които се знаят, че са толярите, които играят, поемат отговорността, сигурни са, че ще бъдат вътре и това им дава още по-голям стимул. Това също не се получи. Въпроси? Да, заповядай. Два въпроса имам. Да разбираме, че според вас треньора не просто трябва да е българин, а трябва да сте вие. Не. Такива въпроси не желая. Аз не искам да съм аз, искам да го кажем какво е допуснато като грешки, за да се поправят. Грешка, вашата смяна с плача. Не. А, за смяната ли? Вие сами си преценете. Моля? Ти си го казал това. Моля, сами си преценете. То се вижда, аз ви го казах, фактите, до които такова, които са очевидни. И ако някой не ги вижда, значи ние не виждаме, ние не мислиме. Ако не ги вижда тези факти, съжалявам, то ще извадат очите, че нещата не стоеха добре. Другото нещо, което иска да кажа, сега говорихме все негативно. Да, такъв е момента, може би трябва да си кажем тези неща. Но аз ще кажа и друго нещо. Аз продължавам и мисля, че този отбор може, защото този отбор е абсолютно същия от Олимпийските игри. Никаква разлика. Значи той е показал, че може. И аз вярвам, че ако се походи както трябва, този отбор може да излезне и да радва пак българския отбор. Защото там няма някакви промени големи да каже да са сменили 3-4 играчи. Не, отбора е същия. Има две основни разлики. Първо е появата на Андрей Жиков и второ липсата на Георги Братоев. Завръщането на Андрей Жиков. Не, аз не казвам, че завръщането на Андрей Жеков е грешка. Значи той е играч, който може да помогне на този отбор. Но аз мисля, че Георги щеше да вкара също, щеше да има варианти, в които той да вкара някакво разнообразие, нещо по-различно в играта. И той го е показвал. Това е. Изпълни ли Андрей Жеков тази мисъл? Защото Андрей Жеков не е играч, който седи на скамейка. Андрей Жеков даде всичко от себе си. Аз мисля, че той даде всичко от себе си. Достатъчно ли беше? И се колко е достатъчно, доколко? Аз мисля, че той даде достатъчно каквото можеше. Това е разлика. Хората това е разлика. И Ники Никола. Не знам с Ники Никола как стоят нещата. Знам всъщност, да. Но... аз мисля, че при една добра политика към него, той можеше да се преодолее и да помогне на отбора. След като не сте бил съгласен с тази размяна, която направиха между вас и Плачи, защо тогава се съгласихте да му бъдете помощник на двете първенства миналата година, тази година пак бяхте помощник, а сега давате през... Ами защото аз ви казах тогава, че аз оставам заради волейбола, защото искам да съм вътре и да помагам, да продължавам каквото мога да помагам. Въпросът беше такъв, че доста от нещата, които исках да помогна наистина, ми бяха отнети. И аз нямах напълно тази възможност да контролирам отбора. А исках и го правях да правя, го продължавам да го правя от сърце, като видите до сега никога не съм казвал нещо подобно, само и само в името на волейбола, за да можем да продължим напред и да запазим спокойствие и да използваме каквото можем. Но все пак идва един момент, който трябва да ги кажеш тези неща. Как се обясняваш включването на Сеганов в последния момент, който де-факто изигра ролята на наблюдател? Това трябва да попитате Пламен Константинов, може би. Аз ви казах, за мене няма лошо да бъде едно момче на такова на световно първенство. Въпросът е
дали той можеше да помогне с нещо. И за съжаление, той не че не може, но нямаше възможност. И затова там трябваше да има човек, който наистина да помогне на този отбор. Както се получи, че имаше нужда наистина от един човек вътре. Специално център. Кажете малко от нещата, които са се случвали в отбора при Плачев. Говореше се постоянно за скандали. Не, подробности няма да ви казвам. Просто и под... Братовича са правили скандали в отбора. Дори се заговори, че заради това Константинов после ги изключи. Значи, подробности няма да коментирам. Пак казах, ролята на треньора е той да успее да направи така, че тези хора да му вярват и тези хора да се раздават, защото няма момче в отбора, който не иска да играе и не иска да се раздава. Такъв не съществува. Аз ви го гарантирам с две ръце. Въпросът е как ти ще ги накараш тези хора, защото всеки има някакъв характер. Всеки си има характер и ти имаш някакъв характер. Нали, да пускаш такива, нали, само провокативни неща. Нали, друг не дам си какво. Но въпросът е как ти ще подходиш да можеш да ги използваш тези хора максимално. Какъв беше приноса на Камило Плачев за успеха на Олимпийските игри? Ами аз съм го казал, да. Той като човек, който аз така направих цялата схема, да може той да се чувства добре и това, което е в силата му, нали, анализатор, статистика, той да може да участва. Да, аз не отричам, че той помогна много. Но въпросът е как го направиш, за да можеш този човек наистина да използваш тези му качества, които е най-силен. Той в това е силен. И ги използвахме по най-добрия начин. Но до тук. Аз ви казах, разликата е много голяма. Един метър е, но разликата е хиляди. Как ли се струват идеята той да бъде върнат за треньор? Боря Келси го каза. Ми това са за мен някакви... Не знам. Измислици такива. Хора явно, които не са запознати с нещата. И си говорят така, просто... Не знам. Може би някои хора трябва да си гледат това, което могат най-добре. Други хора да говорят какво е. Защото има хора, които знаят по-добре как стоят нещата в отбора. Така че това е някаква за мен е глупост. А не губите ли шанс да станете вие треньор сега с тази пресконференция? Не. Защо? Аз не виждам нещо, да съм казал лошо. Аз казвам само това, което мисля, че е правилно да се каже. За да се тръгне от сега нататъка и да се тези неща да се регулират. Разглеждате въпроса за отговорността, господин Найденов. Аз и за вината да стигне. Не, от тук нататък. Какво не ви разбрах? Въпроса за отговорността след всичко това. А това щях да го кажа и него, да. Защото все пак трябва всеки да стане и да си поема отговорността. И да излезе. Не можем повече да замазваме положението, разбирате ли? Трябва да си кажем директно нещата в очите, за да можем да тръгнем нагоре. Те станаха много. Либона вика, аз съм виновен. Салпаров вика, аз съм виновен. Андрей Жеков вика, ние сме виновни. Всичките искат да са виновни нещо. Еми, питайте ги тях. Не, че не са, че са. Няма какво, обаче. Стават много. Еми, какво мога да проблем? То да се стигне до тук, дали, явно има доста виновни, но все пак трябва да се извади най-правилния виновник и извода от цялата тази история. И дори ако не трябва да се вади виновник, защото аз не искам да кажам, че е виновен Пламен или че е виновен някой друг. Не. Просто искам да кажа моето мнение като човек отстрани и ако този, който е там, тези неща да ги послуша и да си вземе поне малко някаква полука, нали, да мога да тръгнем нагоре, защото аз ви казвам, аз познавам най-добре нещата и затова ви ги казвам. Знам отбора, знам психиката, знам на всеки какво мисли и какво... Съм го показал. Така психическа дупка характерна ли е за българския отбор? Да си спомним, 2002 бехме 13-ти, 4 години по-късно взехме бронзови медали. Значи, от 2002 аз така имам наблюдения. Отбора се бореше тогава, определено да ви кажа, до някъде. Имаше някакъв... И виждаше се някаква искрица. Докато сега просто нямаше нищо. Аз за дупките говоря. Тъй, що Финландия 16 седмица бъркаме,
срещу клуба 19. Ами точно това ви казвам. Значи аз това ви казвам, че аз, както вие казвате, че след това сме станали трети на световното, аз също продължавам да вярвам, че този отбор може да стане европейски до година. Нищо, че смехте. Въпросът е как ще се подходи нататък. И не трябва да отписваме абсолютно никой от тези момчета. Ами те са заложили, защото имат на какво да заложат. А ние в момента ще минем и на другата тема, развитието на детско-юнската школа и клубно ниво. Ние сме в момента в една уникална дупка. Тоест липсата на финанси, липсата на условия за работа. Изобщо. И ние не можем в момента наистина. Да, има деца. Има все пак деца. Но не са готови все още. Надявам се, че ще израснат по правилния начин. Да, Ани имаше въпрос. За световното какво ви изненада? Има ли нещо, което не ви изненада, така като специалист вас? И това повече от това. Изненада какво не изненада? Да, останалите отбори, нещо как? Ами то, представянето на другото отбори, не мога да кажа, че ме е изненадало нещо, не мога да кажа. Просто отборите, които ние ги побеждавахме, и Германия, и Полша, всички, Франция, още ще тръгнаха нагоре, а не тръгнахме надолу. Това ме изненада. А трябваше обратно да е. Моля? Сърби и Италия пъна обратно, тия дет ни биеха. Ами... Те пък и те назад. Аз не искам да гледам другите какво са направили, аз ме интересува моят отбор. Нашия отбор, да, не моят отбор, това не е моят отбор. Убедени сте на някой в федерацията, че при гласуването за тренерството, знаеш, че има трима кандидати и вие сте един от тях. Никой не е гласувал за вас. Кой не е гласувал за мен? Ами казаха, че с пълно мнозинство бил избран Пламен Константинов. Ами, вие знаете по-добре. Аз мисля, че не е имало гласуване изобщо. Явно не... Изобщо не е имало гласуване. А имало... Добре, тогава усетили ли сте подкрепа да бъдете вие назначени? Значи, за мене... Аз тогава го казах, пак го повтарям. За мене беше важно да застане българин. И целият щаб да бъде български. Това е моята идея. Защото аз мисля, че имаме много добри специалисти вече в България, които могат да се справят абсолютно всички тези неща. И другото нещо, аз винаги съм подкрепил българските треньори, ако спомняте, напред последната пресконференция, като давах тук, пак така държех на това, че не се говори за българските треньори, че се коментират само италиански специалисти, не знам си какви и така нататък. Значи, никой не съм бил чуждопоклонник и няма да бъда. И след като аз виждам, че има български треньори, ние трябва да се опитаме по някакъв начин да им дигнем името, да им дигнем реномето, защото те могат. Могат да го направят. Могат да тренират, могат да създадат наистина нещо добро. А за съжаление, тези хора, които трябва да го коментират това нещо, те коментираха само италианските специалисти. Много, много жалко. Много жалко. Да се подценяваме. Жестоко е. Не може да се подценяваме вече. Добре, Цвети. Вижте какво, аз мисля, че Пламен трябва да си продължи. Аз мисля, че той е достатъчно интелигентен и така мисля. И ако го наистина е осъзнал какво става и така нататък и какво трябва да направи, за мен трябва да си продължи българин
след като Пламен си е поел отговорността, нека да продължи, но да си направи правилните изводи, малко да свали това и да гледа по-нареално върху нещата. Това е моето мнение. А ако не продължи? Ако не продължи, вече има си хора, които решават там какво ще бъде. Аз само казвам, че трябва да продължи да е българин. Не, в момента не искам да мисля за това нещо. Чакай да дойде времето, тогава ще решим. Защото е важно. В момента явно не е важно. В момента е важно да разберем какво става. Има време, докато се реши кой ще бъде цяла зима, може спокойно да се решава кой ще бъде и какво ще, как ще продължиме. Важно е да се тръгне по този път, който е правилния. Свършиха ли въпросите, свързани с националния отбор? Националния отбор, има ли още въпроси? Очевидно, да. Ти няма ли задеш някой въпрос? А, навън ще ми задеш въпроси, добре. Ще ме питаш със сигурност за твоя приятел, Камило Плачи. Със сигурност. Няма значение. Добре. Само но искам да кажа, последно. Не подценявайте българските треньори. Ако ние не се държиме, никой няма да ни държи. Значи имаше един период, който беше Силвано Пранди. Това беше един много важен момент в българската история на волейбола. Този човек наистина направи много и много неща вкара. За него винаги съм го казвал. Но след този период вече трябва да е да бъде българин.